Тъй, виждаме ли са? Днеска ще ва правя на широко, на широко ще та правиме. Чай, че та духалка много духа. 19, гледай ме внимателно, 19 ноември, 6 часа 7 минути са абала марано, неделя, 3 градуса в Чешката република. Спите, нали? Спите, ама ние работихме. Няма начин. Сега ще гледате пътя. Малко, нали, подобрение да има, че не че само се вижда там част от тази стойка. Обръщаме да видим. Чай малко. Какъв панорама, какъв пейзаж. Ето и се прави, баба Мецо. Искаме да гледаме видеорегистратор, да гледаме и мотора ти да го чуваме как гориш бензин. Днеска темата е много интересна. Баба Мецо, пак ли ще бъдеш нетолерантен? Да, ще бъда нетолерантен. Днеска ще си говорим за интелигентност. Така че, уважаеми интелигентни хора, вземете си тефтерчета и химическите моливи, ще трябва да се пише. Няма начин, скачай. И то направо кръста. Аз мога да не гледам през стъклото, мога да се гледам в телефона и виждам цялата камера. Всякакъв добитък, който се опитва да ми влиза в пътя, да става известен на YouTube, марш в името на Исус Христос. Така. Днеска ще говорим за интелигентност. Не се притеснявайте, ако излиза, че не сте интелигентни. По време на движение всички ще станем интелигентни, като изядем няколко елементарни шамара. Да, защото ако кажа за някой, че той е интелигентен, това означава, че е много така образован, вещ, грамотен, зрял така човек, нали, ползвам такива специални синоними, още не знаете за какво ще ви говоря. А за някой, който така не е интелигентен, той е такова елементарно парче. Елементарното парче. Нали? Демек простичък. Тоест, когато се каже думата интелигентен, обикновено се има предвид, че човека е образован. Тоест, че той може да борави в дадената област. Сега, примерно, аз както съм такова едно тъпичко стругарче, мога да бъда тъпо стругарче, а мога да бъда и интелигентно стругарче. Което ще рече какво? Че ако съм така елементарно тъпичко стругарче, аз владея някакви абсолютно основни неща на струга. Тоест, имам ниска интелигентност в занаята на стругарите. Обаче ако владея много неща, много хватки, много трикове, имам опит, ползвал съм ги, не е само теория, имам и стаж, т.е. интелигентността. Тук не говорим за как да кажем, само за интелектуален капацитет, а говорим да вкараме интелектуалността си в интелигентност, т.е. да почне това нещо да работи правилно. Не само да имаш капацитет, но и това нещо да влезе в практиката. Тъй. Примерно имаме стругари, които са почнали да нещо правят, такова. Обаче имаме и напреднали, аз така малко ще почна с моята професия, докато загрея, после ще вкарам от джаза. Съответно, сега както има CPU, нали, компютърни системи, да програмираш, да правиш, да строиш, имаш струк с 2 оси, с 3 оси, има с чупещи ремена, 4-5 оси, с роботизирания да се 7 оси и т.н. Значи той човек, който се занимава с
повече от 3, 4, 5, 6, 7 оси, е много по-интелигентен в дадената случая област или професия от този, който се занимава с нормалното струкче, търи там едно желязо кръгло и отпред го челоса, малко го рендоса и хайди! Направи сап за лопатата на жена си. Това е. Тъй. Ето сега, примерно, като казах, ще вкарам в джаза, същото може да си го кажем за музиканти. Има музиканти, които са така много напреднали. И пак ви казвам, самият човек може да е интелектуално силен, но в дадената област да няма тая интелигентност, тая зрялост. Тоест може да си много образован човек, да си някакъв супер висшист, обаче на китарата, Васко Жабата, точно да може да дръпнеш 2 акорда. Може да си така неинтелигентен човек, нали, така овчарче малко, когато бях овчарче и овците пасах, и като ти дадат калала мале и ти Теодоси Спасов му се облещия очичките. Или някоя гадулка там е на къра, зънга, неравноделен так, мале да видиш. Просто ви казвам примери да разберете. Подготвям почвата, и ви пускам дългите. Какъв хубав път, бе. Сега както няма коли, ако беше и светло, щежа и красота. Ама ще гледате нощен видеорегистратор. Така. Какво си говорихме? Значи, опитвам се да ви кажа, че интелигентността е нещо, което е грамотност, зрялост и стаж в дадена област. Тоест, умееш да се служиш в тази област интелигентно, т.е. не първобитно, не просто през краката за главата. Просто имаш знанието, имаш опита, имаш и капацитета. Защото капацитет само да имаш не стига. Знания само да имаш не стига. Дори само опит да имаш на собствена, така да се каже, кожа на собствен гръб да си го такова, в много случаите също не е достатъчно. Най-добра е комбинацията това да си го научил на теория, да разбереш как работи, т.е. да си грамотен в това отношение, да си обучен и после да си го изпробвал от теория на практика. Защото ако имаш само опит, де-факто ти ще разбираш как работят нещата след години пробване и грешки, но няма да си грамотен, само ще си опитен. И ако стане дума да научиш някой друг, ти ще му обясниш как работят нещата по подразбиране общи принципи, но то не е грамотност, това е предаване на опит. Така. Сега напоследък много така нашумя една, вече вкарвам в темата. Вкарвам в YouTube един израз, нали, той е от английски, казва се емоционална интелигентност. Звучи сложно, нали? Емоционална интелигентност. Значи, ако трябва да го свалим малко като за българи, това означава емоцията е какво? Емоцията е бамецо, като се налюскам с ракия, тогава да виж каква емоция пада и повръщани. Да, точно това е. Емоцията е някакви чувства, които под въздействието на ракията стават неуправляеми. Днеска ще си говорим за емоционално управляване на чувства, грамотност в управляването на чувства и неграмотност, т.е. некадърност да ги управляваме. Така. Значи на български емоция това е чувства,
т.е. изразяване на някакви чувства, на някакви вътрешни, душевни, така, вълнения, някакви ефекти и т.н. Съответно. А интелигентност, тъй като е много сложна дума, нека да я използваме, примерно българската дума грамотност или кадърност. Тоест, емоционална интелигентност можем така да го приравним като грамотно ползване на нашите чувства. И сега, докато още го мислите и го придъвквате, да ви питам, това, че някой има много чувства, прави ли го да е грамотен в използването им? Някой рече, аз имам много чувства, аз съм много емоционален. Много емоционален и едно от основните ми чувства, една от основните ми емоции са гняв и попържня. Гняв и попържня, да виж бамецката грабна. Много съм емоционален в така попържите. Ма такива емоционални попържини от душа и сърце ги пердаша и без да се напие ги пердаша. Това прави ли го, когато има много изразени емоции, да е грамотен, да знае как да ги използва, т.е. да ги използва по предназначение, да ги използва грамотно, да ги използва интелигентно, или може да ги използва неграмотно, може да ги използва абсолютно, как да кажа, първобитно, да не ги управлява. В случая интелигентност означава самоуправление. Аз сега ще я вкарам от тук от таме. Значи, емоционална интелигентност означава чувство управление. Такава дума нямаше, вече има. Аз малко трябваше да се завъртя, да си прироя интелигентността и да измисля някаква дума. Това означава точно чувство управление на български. Както има себе обуздание, себе въздържание, тъй ще има и чувство управление. Сега го няма, вече го има. Добре дошли! Запишете го у Википедията, че днеска на 19 ноември след 10 дена ще имам рожден ден. Ба Меца измисли чувство управление. Така. Това, че някой има много чувства, много емоции, прави ли го да може да ги управлява? Не го прави. И сега ще ви дам един пример. Някой, който има много пари, казваме много пари, от малък ги има, не им знае цената. Пелей, фърга, разпръсква и т.н. Прави ли го той да е финансово грамотен? Тоест да ги използва с разум, с интелигентност, да ги използва по предназначение. Не го прави. Това, че имаш нещо в много, не означава, че ти можеш да го ползваш. Само това, че го имаш, още не е гаранция, че ти си се научил да го ползваш. Защото ако го имаш, съответно, имаш голям шанс да се научиш да го ползваш, ако някой въобще ти обяснил за какво става дума. Защото ако го нямаш или го имаш ограничено, няма пък как да се научиш да го ползваш. Тоест, тук ще говорим за здравия баланс в ползването на нашите чувства. Тоест, за такива хора, които са емоционално неуравновесени, много чувства, кипи, шущи, бумти, и хора, които са абсолютно затворени, пълнови китюци, които не мога да кажа дори едно обичам. Това ще се опитваме да обсъждаме. Защото единият от плодовете на духа в Библията е себе обуздание. Ако ще обуздаваме себето, едното от нещата, които трябва да обуздаваме, определено са нашите чувства, нашите емоции. Тоест Библията, като го погледнем по свой библейски начин, говори за това себе обуздаване на чувствата, на страстите,
на някакви предпочитания, които включва много, много области. Защото чувствата всъщност са външен израз на вътрешно протичащи процеси. Мисля, че голям психолог стана, ма! И бери, вътрешни процеси протичат след като изпием рекийките и почваме да псуваме политиците. Да, то е точно това е израз на чувства поради вътрешни процеси, емоционални, които могат да бъдат и неуравновесени. Тоест, чувство управлението е балансирано, уравновесено ползване на чувствата, на емоциите в рамките, размерите и предназначението, както са замислени. Което означава висока емоционална интелигентност. А ниската емоционална интелигентност, съответно, какво ще значи? Ще значи неуравновесено ползване на чувства, нестабилно, променливо, тута напред-назад, първо се смее, после реве. От еуфорията влизаме в истерия, от истерията в депресия, мале. Както сме весели, изведнъж вече сме гневни, както обичаме, изведнъж ревнуваме, както се казваме, че сме много любвеобилни, изведнъж почваме да обвиняваме и скрито да отмъщаваме. Това на нещо да ви прилича. Мецо, ти кажа на нещо ми прилича, ама не мога да се сетя. Ще се сетиш, бе. Така, значи заключаваме, според моите заключения, това, че имаме нещо в изобилие или разполагаме с него, още не означава, че ни умеем да си служим с него, да боравим с него по правилния начин. И сега, примерно, някой човек, който има много пари, той не им знае цената, от малък ги има, от малък е свикнал да троши, да фърля и да би. Дори да е финансово грамотен, в смисъл да може да брои и да смята, това не означава, че той борави добре с тия пари. И това, че той има много пари и е богат на пари, в случая си го превеждайте на емоции, не означава, че той е емоционално уравновесен, както този човек, който има много пари, но не знае как да служи с тях правилно, не им знае цената. Тоест той ги разпилява за глупости, той ги хаби, фърля, блъска напред-назад и нататък. И те рано или късно ще свършат, ако има, нали, някакво количество пари. Това е несъвършен пример, защото чувствата не свършват. Чувствата може ги бълваме до гроба. До гроба може да проклинаме, да псуваме, да викаме, да крещим, да обиждаме, и до гроба също можем да благославяме и да се отнасяме любезно, мило с хората. До гроба, до последен дъх може да псуваш човека, който се грижи за тебе, докато си налегло и се насираш гащи и пикаеш. И можеш да го благославяш и да си благодарен и дори да плачеш. Може да плачеш от отчаяние, самосъжаление, себеокайване, може да плачеш от благодарност, можеш да плачеш поради това, че някой зле страда и ти го съжаляваш, че му се чувстваш. Сълзите са също израз, външен израз на вътрешно така протичащи процеси. И тук набързо ви казах използването на сълзите по 3 различни начина. Също важи и за смеха. Смеха може да го ползваш за здрав хумор, може да го ползваш за присмех, може да го ползваш цинично, да се насмееш на себе си и така нататък. Така че, разбирате ме за какво я говоря. Мецо, сега как да разбера дали съм интелигентен? Колко ракия трябва да изпия, за да ми дойде такова откровение? Не знам. За някои хора откровенията идват, като се налюскат с вино, нали? Почват да говорят истината, да се показват такива каквито са. После като налюскат ракията и почват да се правят и на такива каквито не са. И накрая се оказва, че всичкото другото, дето излиза, е действително което са. Тоест,
сваляне на волевия контрол показва действително какво има в човека. Така, сега, значи, на другата страна имаме човек, обаче, който е беден. Който е така беден и няма никакви пари. Ама като ви казвам, никакви. Тоест той не е научен да се служи с пари. И ако на такъв човек му дадеш една бала с пари, той ще се побърка. Това в много от случаите е ставало именно преди такива хора, които са били нормални, после стават известни, тръгват шоута, молта напред-назад, едни големи пари, музиканти там по сцените и накрая се побъркат. Което означава, че те финансово не са грамотни, само че тук вече не говорим само за финанси, тук говорим и за емоционални работи, защото имаш вече поклонници и т.н. Имаш слава, власт, влияние и се побъркват, т.е. те са буквално усират, тъй като нямат опит. Докато на един, примерно, аристократ, който е израснал в някакво такова семейство, обучава напред-назад, хвърлиш една бала с пари, той ще каже, аз ги имам 10. Няма да се побърка от това. Тоест, бедният човек, като му се фърлят пари, може да се побърка. Да, той ще тръгне се изпълнява някакви сънища, но в него ще се покаже бедността. Докато богатият човек, обаче, който умее да се служи с парите, който е финансово грамотен, като му фърлиш едни пари, той ще каже, мерси, за мен той не е даже изкушение, ама аз ще ги ползвам добре. А на богатия човек ще чакаме на влака. Так му ще видите един чешки влак. Ето къде те ще спра. Бамецо, спри под бариерата да видим как ти удря по капака, ама спри да ти удари капака, виж какво буше. Тъй... Чайч. Айде да я завърти малко. Тоест този, който е свикнал да разпилява парите и т.н., ако му дадеш пари, той ще ги разпилее. Така, заключаваме, че това, че имаш нещо в изобилие или нямаш нещо в изобилие, не означава, че ти можеш да го ползваш. И накрая ще вземем един така средностатистически човек, който знае 2200 и имаш и нямаш, знае цената на парите, защото сам се ги изкарва, знае как се ползват, как се не ползват, може с тях, може без тях, съответно. И може да се оправи с пари, като има, и може да се оправи и като ги няма. Тоест, не означава, че при наличие на много пари няма да се побърка. Може да се побърка. Така че и средноумереният, средностатистически човек също важи за чувства. При много силни чувства и емоции може да се побърка. Обаче той, който цял живот се е стискал, не проявил нищо, ни хък, ни мък, ако попадне някъде, където има много силни чувства, може направо да изгърми. А те, дето обикновено живеят в много чувства, в много емоции, за тях това те се чувстват като риба във вода. Което знаете ли какво ще е, че е риба във вода? Че може да се отдаде в чувствата си, да се объркат, да се изгубят в океана, да се изгубят. Той ще го каже. Така, другото, което иска да я кажа е примерно за вас, тъй дето обичате така ходите на фитнес. Това, че има някои много мускули, в случая ще визираме мъжето, това, че някой има много мускули, прави ли го мускулно интелигентен, ако не може да ги ползва правилно? Ако ползва мускулите си да чупи, да троши в къщи нещо, или по улицата да бие, да прави ли го емоционално интелигентен? Бамецо, ти, какво искаш да кажеш? Че мутрите, които чупят, бият и са много яки, не са емоционално интелигентни, че са тъпи парчета ли? Точно това искам да кажа. Че са тъпи парчета, които не ползват мускулната си сила, при все, че имат много, по правилния начин. Това се опитвам да ви кажа. Това, че имаш нещо много в изобилие, не означава, че ти умееш да го ползваш по предназначение правилно и уравновесено. Там ще я мушка ми, няма начин скачай.
Ай, тук срещу табака! Табакерата. Само ще излязвам да видя дали съм я мушнал правилно. Много близо да я мушнал до бордюра. Излязах и аз на видеорегистратора. Тъй. Оказва се, че тая тема ще е дълга. Но мисля, че я започнах по правилния начин. Добре. Тъй като днеска е неделя, мога да си позволя само да заключа колата, някой да не ме влезе. Ето където я си поприказвам малко. Така. Значи, разбрахме, че нещо го имаш в изобилие, не означава, че умееш да го ползваш. И нещо, ако хич го нямаш, също не означава, че умееш да го ползваш. И при наличие на големи количества може съвсем да откачиш. Също разбрахме, че и дори да можеш да го ползваш добре, но си в някаква средна категория, наличието на нещо в случая на много пари може да ти дойде на нагорно, или липсата на пари също може да ти дойде на надолно и по някакъв начин да се сгромолясаш. Но тук говорим за висока емоционална интелигентност. На английски се казва High Emotional Intelligence, ли какво ще е знам. Тоест излиза, че в нашия случай с парите, този, който отрано се е научил да ползва, обучаване, има знанието, грамотността, има стаж, има опит, той може да управлява големи суми от пари и за него това е естествено. Това също важи за атлети, които добре са обучени, владеят всичките си мускули и тая тяхна сила може да бъде съзидателна, да не да бъде разрушителна. При все, че вземат чука да събарят нещо, някоя стена, също може да бъде положително така действие, при все, че е разрушително. Нали? В случая говорим за човешки взаимоотношения, да не ходят да бият, да правят, да строят, нали, някакви такива вандалски, гаменски, вагабонски работи. Тази дума не съм я ползвал. Да. Вагабонд! Той вика е голям вагабонтин. Да. Другото, което е музикантите. Музикантите по същия начин, като тренират, като разбират музиката, т.е. те могат да свирят някакви напреднали партии с много ноти, с много ефекти. Не като аз надолу карината. Удари бъди жемак да мъкне. Разбирате ли? Тоест, оказва се, че това е и умение, което се придобива с времето. Управлението на чувствата. Нали? Говорим ви за чувства. При все, че ви давам пример с музика, с стругари, с мускули, атлети, с пари и така нататък. Излиза, че ако искаме да развием висока емоционална интелигентност или високо чувство управление, ние трябва да тренираме с чувствата, както трябва да тренираме с мускулите, с парите, с музикални инструменти, с стругарски ножове и така нататък. Примерно, ако някой има 10 коли, а някой има една кола, тук вече не говорим за управлението на кола, да няма обидени, говорим за почистването на колата. Примерно, той, който има една кола, може да се стопанисва много по-добре и да има средства и ресурси, защото нали, сега ние трябва да ги караме на сервис, така нататък, от този, който има, отколкото този, който има 10 коли. Днеска е с едната, утре с другата, нали, хвали се напред-назад, голяма работа. Съответно, днеска сме супер драйв, утре сме с джип, днеска сме с спортна кола, после сме с каруца, после сме с магари и т.н.
Примерно, нали сега измислям си ги работите, но за това трябва време, трябва стопанисване. И ако не можеш сам, трябва да се наемеш разни хора. И затова хората, които са емоционално нестабилни, обикновено ходят по сервизи. Сервизи емоционални за душата, психолози, психиатри, т.н., защото не могат да се оправят. Защото днеска се караш спортната кола, бръмчиш с 250, утре си с една каруца разбита, лангър и т.н. Или просто отвънка колата е супер, като погледнат вътре, абсолютно всичко мръсно. И като те пита, да бе, как може на така супер спортна кола, скъпа, тук те да е мръсно? Еми нямаш време, защото ги имам още 9. Тоест, човека не може да се оправи. Има твърде много чувства, твърде много коли, твърде много вътрешни преживявания. А това, който си има една кола, първо може да се стопанисва, да е чиста, да е такова. Дори може да бъде и такъв самогъзник. Просто да е затворен в себе си и да няма връзка с околния свят. Тоест той си върши работа, живее си живота, управлява го, но не може да се изразява навънка. Това също не е добре. Това означава, че владеенето на чувствата и правилното им ползване, кадърно, грамотно, е висока интелигентност. Висока емоционална интелигентност или високо чувство управление. Невладеенето им, при все, че ги имаш много, кипят, фърчат, шущят, означава ниска интелигентност. И средната е нещо помежду. Един път можеш да ги владееш, друг път не ги владееш, и ти ги владееш, другите не ги владееш. Едни ти си добре, другите ги пренебрегваш. И нали, последния вариант е въобще липса на такива чувства, т.е. липса на изразяване. Те вътре ги има като някакъв процес, но те не се изразяват. Съответно, там няма как да се разбере дали този човек има висока интелигентност. Може и да има висока интелигентност, но може по някакъв начин той да е ограбен от тая гледна точка. Защото да имаш интелигентност означава да ползваш нещо по предназначение. Защото каква ми е файдата аз да умея да свиря на инструмент и никога в живота си да не го свиря? Каква ми е файдата, примерно, да имам много пари и никога в живота си да не ги използвам за нещо добро? Нито за зло. Просто да стоят някъде там. Тоест, латентното състояние, пасивното състояние, за това говори и Библията. В притчите, когато нали, господарят дава определени таланти на слугите си според както той ги е преценил по различни там техни, така да се каже, способности, той им дава различно количество таланти или различно количество ресурси и отделно има една друга притча, на които на всички им дава по една пара, по една драхма ли, каква беше. Тоест, теолозите казват, че Бог на всички ни е дал едно и също нещо, да речем, човешко достоинство, чувства и т.н. И отделно ни е дал способности. И според способности той ни е дал определени други дарби. Но в това, че на всеки е дал по едно нещо, означава, че ние в основата си, като човешки същества, дали имаме чувства, дали имаме сърца, дали имаме любов, омраза и т.н., сме абсолютно по същия начин устроени подобно, сходно. Съответно, и той очаква от нас ние тия работи да ги ползваме. И затова имаме два пъти мъмрене и в двете притчи, при все, че на едните има повече таланти, според способностите ми завъртат там някакъв бизнес, т.е. имат някакви дарби, умножават ги и така нататък. Неговата цел като даде е да го умножиш и да му го върнеш умножено. Тоест, в случая, дали Бог ти е дал чувства, ние трябва да умеем тези чувства да ги управляваме, да ги умножаваме, не да ги заровим в земята, не да не ги ползваме. Ние сме само гъзници, затворени в себе си. Крушка боядисана в черно. Вътре си свети на себе си, отвънка е черна. Това не е по волята на Бога. С това се опитвам също да шамаросвам и хората, или самите нас, които не изразяваме чувства, които ги държим вътре в себе си. Това не е Божията воля. Както шамаросвам тия, дето е така кипят, шущят и фърчат, и всичко е неуравновесено. По същия начин
ще маросваме тия, които са стегнали душите си в менгеме и не признаят чувства. Това не е висока емоционална интелигентност, това не е така високо чувство управление, това е чувство погубление. Ако другото емоционалната неуравновесеност може да кажем чувство разхищение, т.е. разпиляване, фърляме и нататък, другото казвам, че такова просто стягане в менгеме, да се забравих тази дума, защото доста сложна беше. Чувство погубление, т.е. погубваме ги чувствата. И в двете причини нашия Господ Исус Христос каза, че слугите, които се справиха, които умножиха талантите и дарбите, бяха похвалени, а тези, които ги заровиха в земята и се бояха да ги ползват, да не стане загуба, да не стане съкатлък, ги изкритикува и им каза, ако вие поне не можете да ги ползвате, можете да идете на банкерите, т.е. да намерите хора, които са кадърни, защото ако става дума за пари, има хора, които са банкери, които знаят как да управляват парите, лихви, михви, там, проценти и т.н. По същия начин, това може да си го прехвърлям дали за чувствата, дали за мускулите, ще идете при фитнес треньорите, ще идете при тези хора, които умеят да свирят музика, да го научат, или при разни хора, които са зрели, там има ментори, има психолози, има коучове, които просто знаят го този предмет, отличен опит, грамотни са, имат опит, обучавани са, теорията е минала на практика, е спробвано, потвърдено е, направено на някакви точки, графи. По същия начин това важи и за Библия. Това, че имаш много библейски знания, мислиш ли, че те прави угоден на Бога? Не, автоматично не те прави угоден на Бога. Прави те угоден на Бога това, че тия знания, които ги имаш, оглеждането в закона, оглеждането в огледалото, не прави да угодиш на Бога. Не тези, които се оглеждат закона или слушателите на закона ще бъдат оправдани, но изпълнителите. Тоест, за да бъдем угодни на Бога, ние трябва да използваме знанията си, оглеждането си от закона, от Божието Слово, да ги приведем в практика, в живота си и чак тогава пред Него това е валидно. Това, че имаме много библейски знания, че сме забратичи на цитати, това още не прави нито святи, нито угодни на Бога. Това не прави просто плямпатори на цитати. Това. Теоретици, които говорят, които просто говорят, които фърлят шум и прах, обаче де-факто нямат корен, нямат основа, нямат потвърдена практика. Дори и някого да научиш, ти ще го научиш точно е такива вятърничеви неща, защото то няма да е потвърдено с практика. Затова е и народа, като слушаха нашия Господ Исус Христос, като говори, той вика, виж, той говори, вика с такава мъдрост, откъде се учил, и фарисеите го казаха, той на люж дърводелец. Те забелязаха в него, че има превъзходна мъдрост, която превъзходна тяхната, но народа, освен мъдростта, забеляза и друго. Вика, бе, на това словото му е като с власт, бе. Той говори като един, който има власт. Като един, който идва някъде отгоре. Като някакъв цар говори. Не говори тук като обикновен дърводелец. Като говори тия работи направо, ги намиста, ги насажда, ги е коста, няма лабо. А не вика като нашите книжници, дето ланга, казал Господ, няма, дай взем 10 цити и там доица да ви шушкаме къщата. Казал Господ, не, да, той казал за вас, но то за мен не, защото аз съм учител на закона, вие го спазвайте. Го на. Нататък, той Павел го казал в 2 глава на Римляни, вчера не четах. Дето като учим закона и сега аз като ви проповядвам, аз въобще правя ли ги тия работи? Като уча да ни крадат хората, което е правилно, крада ли? Като уча да ни лъжат, да ни лъжесвидетелстват, лъжа ли, лъжесвидетелствам ли, нали, за зло смисъл? Защото в някои от случаите прикриенето на истината, според Библията, когато ще запази живот, не е така да се каже престъпление. Имаме примери за вас, които не разбирате. Акушерките, когато изражаха израелските деца, при все, че имаше официална заповед от властта, съответно да ги убиват, да ги задушават още при раждането, те не го правиха и Бог ги благослови, защото заповедта на фараона беше геноцид. Бог е против геноцида.
по този начин. Така че те вършиха добро дело, дори Бог казва, че им построи къщи. Как им ги построи? Намерил спонсори, построили са ги. По същия начин, пак ви казвам, блудницата Ахав, когато имаше шпиони от израелската страна, нали, тя разбра, че по предусещане не знаеше Ерихон, Мерихон, че заминава града. Разбра какво Бог направи с народите, които бяха против неговия народ. Разбра, че трябва да сменя религията и ги скри. Та додоха там полицията, гестапото додоха тайната полиция, КГБ. Тя каза, те тръгнаха натам. Всъщност те не тръгнаха натам, тя ги беше скрила. И накрая съответно пусната ме по едно въже по стената или тури там някакъв байрак, да се види, че той е нейният дом, да не го съсипват в деня, когато трябваше да съсипват Ерихон. Тоест имаме действително прикриване на информация, която спасява живот и това в очите на Бога не е зло. Затова, когато се говори за лъжа, когато се говори за лъжесвидетелство, винаги се има предвид лъжесвидетелство, да свидетелстваш правилно в съд, да не станете, че двама се наговарят и един го погубват. Т.е. да имаш правилно свидетелство в съда, но ако стане дума, това не означава, че трябва да лъжиш в съда. Не трябва да лъжиш. Но ако стане тъй, че са изпратили някой да го търсят, да го убият по несправедлив начин, говорим пак, несправедлив начин, без съд, без присъда, имаш право да скриеш тази информация и да ги пратиш по другия път и да кажеш, объркал съм се. Не чух. Или няма нужда дори да кажеш, това не е редно, това не е човешко, това е геноцид, това е убийство без съд и присъда, това е точно разстрел, народен съд. Идват, вземат ги, казал, рекал, наколали или наклеветили ги, разстрелват ги. Това не е угодно пред очите на Бога. Но както е, връщаме се към тая притча и той им казва, като не можеш, като е страх, ще го дадеш на тия, които умеят, те ще го умножат. И аз като се върна, ще го взема с лихвите. Идеята на Бога е, че това, което Той ни е дал, ние да го развиеме. Да няма застой. Дали са чувства, дали са пари, дали са таланти, дали са някакви знания. Каквото и да е, ние трябва да го развием, да го размножаваме. Да има прогрес. Да няма регрес. Да няма стагнация, долу да пада, да умирга. Трябва да има прогрес. Бог е Бог на прогреса, на развитието, на новите технологии. По същия начин, на тия, които им даде по една драхма, и там каква беше парата, т.е. на всеки по едно и също, тук вече не ги дели на такива кадърни, некадърни, същия е този деца побоява за роя в земята. И него го нагълча, и него го на такова. И другото, което става, че при тия с талантите, той, който не ги беше ползвал, накрая казаха, сега вземете от него и дайте на той, който има най-много. И те другите слуги викат, ма чакай сега, той разбравяме го, че издънка, тук страхувал са. Даже господаря казва, зли и нечестиви слуго, зли и нечестиви, зли и лениви слуго. Ти му обвиняваш, ще дойда, ще искам нещо, дет не съм сял да жена и т.н. нататък, изкарваш ма зъл, но аз ще те съдя от думите ти. Нататък. Що ни го дай там на това? Тоест, имаме оправданието на слугата, че той се е побоял да го ползва. Не трябва да се боим да ползваме чувствата си. Не трябва да се боим да ползваме добрите чувства. Изразяването на любов, на съчувствие, на загриженост. Защото като погледнем плодовете на духа, които са описани в Галатяни, 5 глава, там 25, 7, 8 стих, там имаме делата на плътта и плодовете на духа, повечето от тях, като ги така четем, виждаме, че са свързани с чувства. Любов, търпение, кротост, милост, себеобуздание и т.н. Тоест, това са неща, които са вярност, които са свързани с чувства, свързани са с отношение към близкия. Любовта, изразните средства на любовта много често са чувства, освен делата, защото ти можеш да правиш много дела, обаче делата трябва да бъдат подплатени с думи. Защото можеш да говориш много думи, че много обичаш, обаче да нямаш дела. Винаги делото върви с думата. Не може просто само да правиш делата и да не кажеш на човека, че го обичаш.
нашия Господ Исус Христос, съответно пише, че Той възлюби учениците си. Имаме изразяване на Божията любов в Евангелието от Йоан 3,16, че това е Божията любов, че Той даде Сина си. Тоест, Той имаше любов и Той има изразно средство, дава Сина си за тия, които обича. Тоест, имаме любов, имаме изразено действие и имаме дело, което потвърждава това. Не, той Бог толкова възлюби света, че на всички им гледаш и сеира. Оправите се. Не, Той даде. Той отиде и нещо направи. Той даде спасение. Той даде спасител, защото го беше грижа. Не, аз казвам, аз много обичам моето момче или моето момиче, ама оправи се. Валял дъжд. Стой бездрей, каляй се. Оправи се. Умножавай, дъждувам ти капки, пише в Библията. Също пише в 1 Йоаново. Да не обичаме с език и с думи, но с дела и в действителност. Вяра трябва да бъде подкрепена с дела, иначе е празна и за нищо не става, казва апостолът Яков, който е много як и бий чумбери. Така, и слугите протестираха и се очудиха, викат, господари, но за какво да вземем от това дето тук зарови да дадем на оня дето има? Той оня има най-много дето умножи. Да, дава се на този, който е кадърен. Бог дава на този, който е кадърен, на този, който не се страхува, на този, който експериментира, на този, който рискува в случая, който развива, размножава. Както и казвам, че ние трябва да се служим с добрите чувства, да не ги задържаме по същия начин, ние трябва да се научим да се служим и да управляваме лошите чувства. Пише ли го в притчи? Мъдрият вика, управлява гнева си. Безумният вика, изригва целия си гняв. Аз съм от тия. Мъча се да стана интелигентен още. Относно тия работи. Докато мъдрия вика, задържа гнева си и го окротява. И двамата имат гняв, и двамата имат вътрешна злост, раздразнение от нещо, не е записано от какво, но единия се мъчи да го менажира, да го управлява, да го задържи по някакъв начин. В разумния баланс и да го окрути, да снижи градус, докато безумния изригва го. Ето това е библейската версия за зряла и незряла емоционална интелигентност на темата гняв, на чувството наречено гняв, вътрешно възмущение, злост, което може да доведе до убийство и до престъпление. Да, пише там, не ходи с гневен човек и с яростен човек, защото като научиш пътища му, това ще доведе до погубление. Може почне да извършваш престъпление, да го имаш за нормално. Те наречения рейдж. Рейдж на английски. Чайна си на паузата, че много приказвам. Приказвам, трябва да се прибирам да спа. Ще пия най-тук вода. Не е замръзнал. Тоест ние трябва да се научим да управляваме всичко. Себе управление във всички области. Трябва да се научим да управляваме любовта си, което означава да я изразяваме в разумните граници и да не отказваме на тия, на които се полага. Тоест да спрем да я изразяваме. Също е кротост, милост, дълготърпение, по някакъв начин себе обуздание. Имаме търпение, имаме дълготърпение. Сега то ще е добре да ги прочетем плодовете на духа. Да видите, че са свързани с чувства. Просто искам да разберете, че те са свързани с чувства, макар че повечето от тях се проявяват с дела. И ако няма дело, дори да чувстваме някой много сме захласнати, прихласнати, че много го обичаме, няма ли дело, чувството е мимолетно и суетно. Не се брои пред Бога, без да има дело. И делото, ако само го имаш, обаче се държиш сковано и тъй, винаги Бог го измислил да е хармонично. Когато обичаш, ти и прегръщаш. Даваш човешка топлина. Наричаш с мили имена. И така нататък. Не само трупаш някакви подаръци и мълчиш като съм соляк. Не се прави по този начин. Или другия вариант. Говорим, че ще трупаме подаръци, то и било, но и било. А всъщност го мразим човек. Обещаваме, че то и било, но и било, обаче нищо. Или даваме му подаръци, даваме му всичко, обаче не го обичаме.
Тоест имаме ги различни версии на нещата. Трябва да има изразяване на чувствата зряло и да имаме и дела към тях, за да може тези чувства да отговарят на действителността. Действителност без изразени чувства е ограбена работа. Това важи много за любовни взаимоотношения, семейни взаимоотношения, защото ние като хора имаме нужда тая любов да бъде и на дела, и на думи. Да бъде изразена и с жестове, с погледи, с докосване, с мили думи и т.н. И Библията пише за милите думи, че благите думи са дърво на живот. И че явно изобличение, примерно, е по-добре от любов, която не се показва. Каква ми е файдата, че аз имам любов? Тоест, излиза, че явното изобличение, че човек, който идва и те изобличава, при все, че изобличението е нещо неприятно, е по-добро, отколкото то, който казва, че те обича и мълчи и не ти казва, че те обича. Такава несподелена любов. Ние сме жени, няма, тя не знае. Ние сме жени, ма тя не знае, защото не е бил казал. Не стават тия работи по този начин. По същия начин Бог каже, аз обичам човечеството, но нищо няма да направя, ще им гледам сира. За кой ще им дам спасител? Именно, защото той обича и той даде най-скъпото, което имаш. Тоест, любовта означава в случая да дадеш и най-скъпото, което имаш. И от своя страна, най-скъпото, което Бог даде, което беше сина му, той даде най-скъпото, което имаш. Живота си, за приятелите си. Мисли, че не го болеше, мислите, че му било приятно на кръста. Да го предадат, да го осъдят нататък и да натрупа върху него греховете на целия свят. Не му било приятно, но той го прави за висшата кауза, което е продиктувано от любов. Т.е. към любовта се включва жертва и саможертва в много от случаите си. Ако ние не сме склонни към жертва и саможертва, може да говорим колкото си искаме за любов. Нямаме любов. Ако ние не сме готови да дадем най-скъпото си, ние нямаме любов. Всичкото са само блаболеници, бала и т.н. Цитати, изучени папагалски, библейски и какво ли не. Така, нека да заключим. Емоционалната интелигентност се развива, както се развиват музикалните умения, шофьорските умения, стругарлъка, фитнес, управляването на мускули или фехтовка, някакви шпаги да речем, боравене с пари, управляване на пари и т.н. И обикновено хората, които са в семейства, където имат традиция с дадено изкуство или пари или музикални инструменти или така нататък, за тях това е естествено и те са така по естествения начин емоционално интелигентни и имат така много добър старт в чувствоуправлението. Докато хора, които да речем са бедняци в парични отношения, постоянно се стискат, пестят т.н. по същия начин се стискат, се пестят чувства. Не се изразяват т.н. Те са бедни хора и бедните хора нямат такава висока емоционална интелигентност, както и тези, които безконтролно, както пръскат пари, пръскат чувства, също нямат висока емоционална интелигентност. Това означава, че високата емоционална интелигентност е, пак ви повтарям, грамотно боравене с чувствата по предназначение, което включва изразяване на място, а не на място и включва да изразяваш когато трябва, а не да не ги изразяваш. Тоест имаме две версии. Изразяваш когато трябва и не изразяваш когато не трябва, т.е. не избухваш, не викаш, не крещиш, не си емоционално нестабилен, да го повечето. Но и другата версия е, че изразяваш когато трябва и не задържаш когато трябва, защото имаме неизразяване когато трябва. Мисля, че ви го обясних по някакъв достъпен начин. Значи сега трябва да си поговорим, вече нетолерантно, за това как мъжете и жените изразяват чувствата си. Защото напоследък е напъпило така едно учение, едно движение, че мъжето да се научим на емоционална интелигентност. Че ние сме сакатите в чувствата, защото сме си ги задържали, защото
сме си ги стискали. При все, че ако идете в една кръчма, дет мъжете пият биричка, говорят повече от жените. Те да ви кажа, че... Тоест, идеята се състои в това, че мъжете са укорявани, че те са с ниска емоционална интелигентност, защото ги приемат де-факто, че те нямат чувства. И след като нямаш чувства, ти си беден, на чувства ти не знаеш как да ги управляваш. А жените горките, че били много емоционални, и тъй като те били много емоционални, значи те били зрели емоционално. Това не е вярно, вече ви го обясних. И бедността, и богатството, и разполагането с ресурс, и неразполагането не означава, че умееш да се ползваш от ресурса по правилния начин. И тук трябва да си поговорим именно за нестабилни емоционални състояния в мъжете и в жените, от какво са предизвиквани, до какво водят и как това може да се подобри. Тоест как да си подобрим емоционалното управление на нещата. Защото емоционалната интелигентност, ако я свържим с музикален инструмент, означава да свириш правилно по ноти цялата симфония. Неуравновесено се да свириш както свариш. Също е в мускулната сила, същото е в управлението на колата или в рязане на стружки на струк и т.н. Това означава тези чувства, ако не са в нормата, ако не се управляват добре, става зле. Което ще рече, че на човека освен чувства, на него му е даден и разум. И разума е този, който всъщност логиката срещу чувствата, аз преди съм записвал една тема, точно така, даже това видео ще го сложа сигурно вътре. Там точно говорим за емоционални неща, но по друг начин го казвам. Съответно, логиката и разума са единия крак, чувствата и емоциите са другия крак. Може да бъдеш еднокрак, логичен, тъп, китюк и може да бъдеш еднокрак, неуравновесен, емоционален луд. Тоест, Бог ги измислил двете неща. И хората казват, че емоционалната интелигентност се заключава в факта да можеш да контролираш чувствата си, да вземаш правилни решения с разума си. Защото ако вземаш решения, базирани на чувства, те са променени. Днеска ги има, утре ги няма. То е било, но е било. Днеска тъй, утре не. Или след 2 минути е тъй, друг път не. И от тази гледна точка изследванията показват, че мъжете са по природа, тук ни обвиняваме, това са някакви изследвания, по-емоционално стабилни от жените. И това е вярно. Мъжете сме по-емоционално стабилни от жените, но това може да доведе до точно то китючесто гюмеджийство. Затваряш се и си като една лампа с... да не е с черна боя, ама с сива боя. Вижда се там тук теме. Малко светлинка. Докато при жените всичко свети, всичко се вижда, жичките се виждат вътре. Не е задължително всички да ти виждат жичките и жизнените сокове. Със всеки всичко да споделяш и да се возиш от едната емоция в другата. Тоест казва се, че нежният пол, тъй като има много емоции, на тях им коства повече да се научат да ги управляват. Докато мъжа, като има по-малко емоции, т.е. той е по-сдържен, по-така направен, при него по-лесно се управляват, но той трябва да внимава да не се спече, да ги вземе, да ги задържа. Също има и мъже, които са емоционално неуравновесени. Не казвам, че не, но по подразбиране мъжете са тези, които уравновесяват жените, а жените са тези, които правят мъжете да не забравят за чувствата си и да ги изразяват. Тоест Бог в замисъла си го е замислил добре и високата емоционална интелигентност и на двата пола на него му е угодна. Но това да кажем, защото жените имали много емоции и били много емоционални, че те са зряли с висока интелигентност, не е вярно. Зряли сте, уважаеми жени, когато се научите тези чувства да ги управлявате, и ние сме зряли, когато се научим също
нашите чувства да не ги задържаме. Тоест имаме две различни посоки, които събрани заедно се допълват. Нито едната крайност не е хубава, нито задържането на чувства, нито посирането буквално с чувства. Уливането от чувства, от емоции. И затова на мъжкия пол може да се разчита. Мъжкия пол е направен да носи отговорност. Докато женския пол не носи отговорност. Не обича да носи отговорност, защото чувствата пречат тази отговорност за същество. Така, това беше леко нетолерантно в края. Ще го продължа това видео. Да си поговорим за поемането на отговорност. И кой е отговорен за твоето щастие? Аз ли съм отговорен за твоето щастие? Ти ли си отговорен за твоето щастие? Майка ти ли е отговорна? Баща ти ли? Че вали дъжд ли? Той или оной? Кой е отговорен за твоето щастие? И имаме ли право ние да променяме другите? Да искаме те да се променят, да обвиняваме тях, те да се променят. Или имаме право да променяме само себе си? Защото в религиозните така кръгови църкви се казва, че всеки, който се опитва да манипулира, да променя, да натяква върху другия по такъв начин, всъщност той чародейства. Той управлява върху него чрез магия. Нали? Чрез емоционален абюз се казва това нещо. Да не забравяме любимата фраза на нашите мъжете, че на жената е забранено да получава и да управлява над мъжа. Докато мъжа е този, който му е дадено да управлява и да получава над жената. Това, че жената иска да го прави, не означава, че мъжа трябва да го позволи. Но това не означава, че мъжа не трябва да го прави. Той не трябва да позволи на нея да го получава и да владее над него, но той трябва да почне да я получава, да я владее над него. То са двете неща. Не забравяйте, че в Едемската градина, след грехопадението, когато Ева беше хваната точно на чувства, тогава Бог каза: и на мъжа ти ще бъде подчинено всяко твое желание. Тоест чувствата ти са нестабилни, мъжът ти го турям тук да те стопанисва. Ама Адам също изяде шамарите, защото Бог му каза: заради жена си ти пренебрегна мене. Така че ние трябва да се получим от тези неща. Това са много сериозни неща. Аз не ви говоря, те просто забавно. Това са много сериозни неща и Бог държи на тях. И ако се помолим, Бог ще ни отвори очите в случки в Библията, където се използват много чувства, има емоционално неуравновесени хора, има такива, които задържат любов. В притчите може да намерим много примери. Нали? Поставете си го за цел, кажете: Господи, искам да ми покажеш нещо за чувствата, как да бъда емоционално зрял, как да използвам. И имайте предвид, че чувствата, нали, аз пак казвам, любов, завист, ревност, гняв, ко било, те било и всички тези неща, това са израз на процеси, които са вътре в нас. Тоест, ако ние имаме такива чувства, ние трябва да търсим тези процеси, които са в нас, какво ги е пуснал, какво ги е задействал. Защото това е корена. Чувствата са де-факто някакви плодове, както имаш някакъв скъсан хидрант, пръска вода навсякъде те нататък. Само, че ти виждаш, че пръска водата, ама долу някъде налягането е в тръбите, защото ако нямаш налягане, тя нямаш да пръска. Те ще се стои там. Нали, тук в случая говорим за гняв или за ярки чувства на любов, еуфория, омрази, зависти, ревности и всички тези неща, които съответно, ако ги нямахме, ние ще бъдем тъпи роботи. Не трябва да бъдем роботи, но не трябва да бъдем и истерици. Истерички, крейзи, откачени хора, които не знаят какво става, ако не реват, плачат, фърлят, блъскат и нататък. Така, и ще си поговорим за отговорности на двата пола, за прехвърляне на отговорности, за нежелание за поемане на отговорности от едната страна, от женската към мъжете, и от мъжката за нежелание да се изразяват чувствата. Съответно. Тоест, всеки иска да стои в това, което му е стихията и природата. Но Бог не го измислил по този начин, защото като стоим само в това, рискуваме да бъдем погълнати от стихията и природата си.
и да ни изпълним Божието поръчение, т.е. да заровим драхмата, да заровим таланти. Той иска да ги умножаваме. На жените е дал повече чувства, защото ги направи емоционални. Това не означава, че те не трябва да поемат отговорност да ползват логика. На мъжете е дал по-малко чувства, но давам повече логика, повече отговорност. Те управляват добре. Това не означава, че трябва да развият чувствата си, изразяване на чувствата, за да бъдат като дървета и роботи. Така, някакси ви го обясних. 1 час и 5 минути, 7 часа и 12 минути. Надявам се, съм ви бил полезен. Пак търсете Бога, Божието Слово с молитва. Той е верен. Като търсим да ви намери дори в Библията. Ако не можете, има и на YouTube хора, които са преминали през това. Не е задължително абсолютно да са вярващи. Сега, нали, трябва да се внимава да не са забъркани с някакви супер религии, там медитации, някакви съзерцания и така нататък, но това са обикновени човешки неща, които ние като невярващи, като сме били, не сме ги знаели, после като вярващи, като им в църквите, също не ги знаем и се получава едно страдане, едно папагалниче. Не говорим за любов, за милост, за прошка, говорим за любезност, да имаме отношения, гореща любов помежду си, обаче де-факто ние ги нямаме. Ние се страхуваме да ги проявяваме, защото сме тъпкани, мачкани, или като ги проявяваме, го правим по някакъв инфантилен начин, очакваме нещо в замяна. Ти му говориш за любов, че го обичаш, обаче очакваш той да ти го върне. Това не е правилният начин. Правилният начин, че ти даваш това, което имаш. И не го даваш, за да вземеш обратно. Ти го даваш, защото имаш. Ако искаш да вземеш нещо за обратно, де-факто ти нямаш. Ти си в недостиг. Защото Бог даде сина си. Той имаше достатъчно и ни каза, аз ще го дам, ама ако вие ми дадете, еди си какво? Не, той го даде. Безкорисно, безвъзмезно. И в последствие това негово даване събуди в хората подобен вид даване. Когато те дават себе си безкорисно и безвъзмезно, без задни сметки. Ще си говорим тия работи. Тая тема е дълга за емоционалната зрялост. Препоръчвам ви да прегледате и този плейлист, който е преди 3-4 години. Там разправям лични опитности как се боря с гнева. Има там и смешки за гръмна боля в тръстика. Но там са по по-друг начин представя нещата. Тук вече ги представям по-зряло. Тоест малко повече съм пораснал в тази емоционална интелигентност. Повече ги разбирам работите. Слава на Бога за което, че заедно можем да вървим напред, да се усъвършенстваме. Така. Отивам да дремна. Защото емоциите са емоции, ама не трябва да спим. Защото има и други емоции. Като не си доспал, ставаш разразнителен. И мозъка се уморя. Има и превъзбудени състояния на мозъка. Аз съм преживял поради недоспиране, превъзбудени състояния на мозъка. Не реагира човека адекватно и т.н. Това също спада в тези чувства, в тая емоционална интелигентност. Ако не си минава през такива състояния, няма как да знаеш някой път колко нещата са трудни, или колко са хлъзгави, или колко са противоречиви едното с другото. Така, нека Бог да ни благослови. Да, ще завърша с една молитва. Моля се, Господи, тъй като Ти си дал и чувствата, и логиката, и разума, и талантите, дарбите, на всеки се разпределил душевност, да ни помогнеш да не се страхуваме да ги използваме, да ги умножаваме, не да ги заровим някъде да се страхуваме. Или да развиваме само положителните, но да развиваме и да управляваме те, които са отрицателни, да се научим във всякакви ситуации да бъдем хора такива, каквито се ни замислим като човешки същества, да не осъждаме нито себе си, нито другите. Защото виждаме, че Давид в псалмите в много от случаите има много душевни борби и в някой изразява гняв, в друг възмущение, там има отчаяние или дори отчаяние до смърт, някъде себе укоряване и осъждение. Има отрицаване на себе си, има много радостни неща, много радостни псалми, всички тези неща. С това се моля, Господи, всички, които слушат, да им отвориш очите и сърцата,
умовете в Твоето Слово, в псалмите, в притчите, в случките Стария Новия Завет, да видят правилното ползване на чувства, правилната библейска емоционална интелигентност или библейското чувство управление, тъй че да растем и да принасяме слава на името Ти, а не да принасяме срам, защото от християните се очаква да бъдат по-равновесени, по-любящи, по-търпеливи, по-неизбухливи, отколкото от невярващи, които може да си правят каквото си иска. И срам и позор е за нас, когато невярващи ни изпреварват върху това, а ние сме някакви меркантилни, инфантилни, цитираме стихове, викаме, крещим, а всъщност де факто ние мразим братята и сестрите, хулим, робове на чувства, на страсти, на зависти, ревности, религиозни омрази, дискриминация и много такива лоши неща правим, които също са описани от апостол Павел като партизанства, разцепления и нататък, защото те са резултат именно от вътрешни процеси, което включва и хулене. Хулене, критикуване, по някакъв начин, хвърляне на насмешка, говорене негативно, също равни на нас, също по-горни от нас в позиция на власт или друг вид презрително отношение към тези деца под нас и зависят от нас. С това се покаяваме за всички наши пропуски, проблеми, грехове, задържане на чувства, прекаляване с чувства. Да се молим, защото Ти си добрия Господар, който ни е дал всички тия неща и искаш ние да ги умножаваме, да ги развиеме. Помогни ни да ги развием. Отказваме се от страха, отказваме се да те виждаме като негативен, който ще насъди, който ще натрепи, който по някакъв начин наказва, но да те виждаме като добрия, който дава ресурса, който дава възможността. Отказваме се да ги заравяме, отказваме се, искаме да ги развием, искаме да те зарадваме, Господи, с това, което си дал, че Той е пораснал, че Той се е развил, че имаме един пъстър живот, в който управляваме негативни чувства. Добре, задържаме гнева си, окротяваме го и нататък, не го изригваме. По същия начин, пъстър хубав живот, в който ние не задържаме любовта и обичта на другите, към другите, на които им са полагани. Не бъдем самсулеци. И Ти благодарим за света, който си създал, за хората, които си ни създал, за това, че Ти си показал като първи любовта си към нас, че даде своя син. Най-скъпото, което си имал, си го дал за нас и по същия начин ние се научим да бъдем жертвоготовни и да даваме безкористно. Благодарим, че си ни дал спасение. Спасител си ни дал да ни изкупи от греховете ни, от всички тия негативи, които имаме в нас, от всички тия зли неща, които са свързани с грехопадението. Благодарим Ти, че в Неговото лице имаме и ходотай, който ходотайства пред Тебе, за да можем, когато ни ходим в правдата, да ни бъде простен всеки грях. И Твоята светлина всеки ден след ден да ни променя, да ни пронизва. Той, който се е боядисал, се е затворил с черната боя, да му свалиш черните бои. Те, които нямат никаква боя и всеки може да ги разграби, да ги облечеш по достоен начин. Затова Ти благодарим и Ти отдаваме цялата слава, да не бъдем възрастни хора по на 40, 50, 60 години, а в душите си сме като деца, недорасли, емоционално нестабилни и така нататък, защото не му приляга. Нека да бъдем дечица по злобата, но възрастни по разум, както казва и Словото. В името на Исус се молих. Амин. Лег ден на всички. Аз чам да спа.